Днес сме се събрали, за да направим отчет на свършеното преди последните 9 месеца. Аз бих искала обаче първо да започна, напомняйки откъде тръгнахме. Преди 9 месеца направихме труден, но изключително важен избор. Политическите партии, подкрепящи правителството, успяха да смекчат противоречията и откритото недоверие помежду си. Те подкрепиха кабинет, изглеждащ невъзможен в очите на мнозина, в името на едно – на стабилността на страната. Демонстрирано бе лидерство, далновидност и умения за поемане на отговорност. Този избор даде шанс на България да сложи край на политическата нестабилност и да не се окажем отново в подготовка на поредните предсрочни парламентарни избори. Важно е да си припомняме тези обстоятелства, защото видяхме колко много можем да постигнем, дори само за няколко месеца, ако обединим усилията в името на спокойствието и благото на хората. Обединените усилия раждат по-устойчиви резултати, а открития диалог е най-доброто за преодоляване на различията. И тук бих искала специално да благодаря на академик Денков за съвместната работа, за конструктивния тон, който смятам успяхме да запазим. Това ни позволи неведнъж да продължим въпреки трудностите и да покажем, че изпитанията ни правят само по-силно и оставаме заедно. На второ място искам да коментирам момента на споделяне на отчета за дейността на правителството. За мен е важно да сме наясно, че няма закъснения в неговото представяне. Напротив, смятам, че задълбоченият анализ изисква време и най-вече данни, цифри, факти, аргументи. В разговорите през последните седмици имаше колеги, които индикираха, че някои от включените в управленската програма мерки ще бъдат изпълнени до средата или края на февруари. В този смисъл за мен беше важно да не се избързва с оценки, които нямаше да дадат един неутрален, обективен и отдаващ заслуженото на всеки анализ. Същевременно твърдо вярвам, че ние всички заедно можем да направим така, че ритъмът на работата да се ускори. Управленската ни програма е изготвена, за да отговори на очакванията на хората към правителството. Те са добре известни. Знаем силните страни, знаем ограниченията на всяко министерство и заедно можем да постигнем желаните резултати. Именно за това и моите очаквания са за ускорен напредък по изпълнение на набелязаните приоритети. През февруари искам аз също лично да споделя, проведох поредица от срещи с министрите. Всеки министър може да каже, поставихме си по 3 задачи. Да се посочат мерките от управленската програма, които няма да бъдат изпълнени в срок и причините за това. Всеки министър да определи водещите за него 2 приоритета, които са стратегически за България и да посочи 2 краткосрочни мерки, които да бъдат директно насочени към по-добър живот на българските граждани. Радвам се, че днес всеки един от тях ще има възможност и да ги сподели. Това, което можем да кажем с академик Денков, е, че те имат нашата подкрепа и за да се реализират. Трето, аз също бих искала да откроя основни приоритети, по които работих и като вицепремиер, и като министър на външните работи. Ще започна съвсем накратко като вицепремиер. Това е също дейност, която често оставаше на втори план, но като вицепремиер координирам дейността на 4 агенции, председателствах 9 съвета, 2 национални комисии и 1 комитет. Бих откроила 2 специфични теми в работата ми като вицепремиер – напредъка в борбата с трафика на хора и превенцията и защитата от домашното насилие. Разбира се, като вицепремиер, първо, което искам да отдам заслуженото на всички, които са допринесли за напредък по тези 2 теми. Специално за борбата с трафика на хора, все по-отчетлив е положителния принос на България. Радвам се, че заедно показахме, че с по-добра координация на национално и европейско ниво можем да постигаме резултати. И административния капацитет, и бюджета на Националната комисия вече изглеждат съвсем различно спрямо изминалите 9 месеца. Радвам се и, че по време на Националната конференция имахме много ясна оценка от европейските и международните ни партньори за постигнатото. По темата относно борбата с домашното насилие, смятам, че излъчихме много силен сигнал като правителство, че за нас тази тема е важна, защото тя е важна за нас като общество. Всички заедно ще продължим да работим за това
да бъдат конкретни стъпките по отношение на превенцията. Знаете, че се структурира и започна работа новия Национален съвет за превенция и защита от домашното насилие. Благодаря на всички министри и на правосъдието, и на вътрешните работи, социалните въпроси, на всички, които участват в тази дейност, и образованието, и здравеопазването, и финансите, защото само заедно можем наистина да сложим край на един такъв бич, какъвто е 21 век, домашното насилие. Като министър на външните работи, бих искала още веднъж да го потвърдя, че водещо за мен е било отстояването на националните приоритети в външно-политически план. И то с конкретни ползи за българските граждани. Няма да влизам в детайли, но за мен е важно, че като правителство ясно и предвидимо подкрепяме Украйна. Това несъмнено беше един от водещите приоритети. Резултатът по отношение на премахването на морските и въздушните граници и Шенген е изключително важна стъпка напред. Резултат на екипно усилие, всички заедно и от нас зависи също, да направим така, че през 2024 да отпадне контрола и по сухопътните граници. Разбира се, Външно министерство ще продължи във всяка една от срещите да подпомага и усилията, свързани с еврозоната, и с присъединяването ни към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. България има ясна пътна карта и амбиция за процес, който да се случи в рамките на 3 години. Бих искала тук да откроя и избирането на България с най-голям брой гласове в източноевропейската група като член на Съвета за правата на човека за ООН за периода 2024-2026 година. Това също е едно признание, но и отговорност за страната ни и съм сигурна, че ще се умеем да изпълним със съдържание ангажиментите, които сме поели. И по отношение на жените и момичетата, и днес честит празник и от мен, и по отношение на борбата с дезинформацията, които, както и отказаното от министър-председателя, виждаме, че са изключително стратегически и ключови, за да може в обществото ни да достига информацията, която позволява да направиш своя информиран избор. Разбира се, бих искала да откроя и за това, че за няколко месеца България се превърна в надежден и предвидим партньор в рамките на Европейския съюз и НАТО. Имаме много ясно откроени две теми. България като фактор за стабилност в Югоизточна Европа, за нас стратегическата важност на Черно море и Западните Балкани присъства неизменно във всеки един формат, на който сме. Бих искала да откроя и тук екипните усилия и това, което прави Външно министерство, за да открои ролята на България по отношение на свързаността. Тя е енергийна, тя е транспортна, тя е дигитална. Тук България има ясната амбиция да се превърне в регионален иновационен хъб и благодаря на всички министерства, които активно участват в тези усилия. Бих искала и да наблегна на още нещо. За няколко месеца България стана и абсолютен лидер в региона, но и в Европейския съюз като цяло по отношение на кризисната дипломация. Първи евакуирахме български граждани от военни и конфликтни зони в чужбина. Оказахме съдействие на всички, които имаха нужда от него. Разбира се, продължаваме всички да сме мобилизирани, защото това е една от темите, които не познават времеви рамки, нито часови пояси. Бих искала да наблегна и на новото измерение, което дадохме на стратегическите ни партньорства, стратегическото партньорство с САЩ, с Обединеното кралство. Разбира се, продължаваме и с други, които позволяват на страната ни да се справя с регионални и глобални предизвикателства, ясно отчитайки и националния интерес и ползата за българските граждани. В цифри, за да заключа, Министерство на външните работи е на първо място в цялата администрация с 89 мерки, от които 61 са изпълнени, оставащите няма нито една, която да не е започнало изпълнение или няма да бъде изпълнено в срок. Искам и аз да използвам възможността като външен министър да споделя това, което и министрите ще кажат за водещите си приоритети. Съвсем накратко, за мен е изключително важно България най-после да приеме първата си външно-политическа стратегия в своята история. Знаете, че започнахме процес, който е свързан и с публичен дебат, и с създаването на консултативен борд. Смятам, че външно-политическа стратегия на България за първи път в нейната история
ще усили предвидимостта и надеждността ни като партньор за справяне с регионални и глобални предизвикателства. Второ, бих искала да откроя, че ще продължат усилията ни, свързани с бранд България. Изключително благодарна съм на 6-те министерства, с които вече няколко месеца координираме работата си. Смятам наистина, че България трябва да продължава да изпълни със съдържание разказа за своите успехи. Две по-малки като мерки, но те са ми също толкова важни. Първата е подкрепата за българите зад граница. Несъмнено, от 1 милион на 2 милиона финансиране е страхотен успех. И аз благодаря на Министерството на финансите, на екипа във Външно министерство. Това, което искаме, е да има ясни правила и ефективно използване на този двойно увеличен бюджет, защото то за нас е възможност с българите зад граница да продължаваме да работим за България. Освен това, лична ангажираност към утвърждаване на ефективна и модерна българска дипломатическа служба. Продължаване на отварянето на Министерство на външните работи към младите хора. 15 стажантата шета от много време насам за първи път прекрасно, но трябва и тази година да имаме нови попълнения. Отваряне към университетите. Искам тук да благодаря на Министерството на икономиката и индустрията, защото за първи път двете институции си сътрудничат при провеждане на специализирани обучения и подготовка на ръководителите от службите по търговско-икономически въпроси. Външната политика е и външно-икономическа политика, и външно-икономическата политика е двигател за успешна външна политика. Бих искала също така да благодаря за актуализирането за първи път от 2008 година на наредбата за командировъчните средства при задграничен мандат. Разбира се, на този етап ще спра с това, че сме предприели всички стъпки да бъде подобрен капацитета на българските консулски служби във връзка с присъединяването на България към Шенген от 31 март. В заключение, аз виждам днешния период и периода, който всички изживяваме като шанс да продължим усилията за постигане на ключови за страната приоритети, не е само отпадането на сухопътните граници и Шенген, не е само подкрепата за Украйна, имаме още много какво да направим за българските граждани и всичко това можем наистина да постигнем, а както до сега, с лидерство, обединени усилия, постоянен диалог и пълно зачитане на принципите на правовата държава, демокрацията, върховенството на закона.